Глава 99. Земетресението. Първи, когато земята бъде разтърсена в трус. Втори, и земята изхвърли своите товари. Трети, и човек каже, какво и е. Четвърти, в този ден тя ще разкаже своите вести. Пети, защото твоят повелител и е внушил. Шести, в този ден хората ще излязат на групи, за да им бъдат показани техните дела. Седми, който извърши добро, дори с тежест на прашинка, ще го види. Осми, и който извърши зло, дори с тежест на прашинка, ще го види.